Заглавие Бог е любов, вечен живот и истината за смъртта. Описание. Бог е любов, милостив Отец, който никога не забравя своите деца. Той чува всяка молитва и иска да благославя и лекува. Въпреки това, често хората се сблъскват с бедност, болести и трудности, защото са отворили духовни врати чрез грешни избори, непослушание, стари завети или липса на покаяние. Когато някой пази Божия закон, уважава Неговите заповеди и живее в ежедневното покаяние, Бог проявява изцеление, освобождение и благословения, както е записано в Изход 15:26. Но ако човек съзнателно живее в грях, той затваря вратата за действие на Бога, защото той уважава свободната воля. Когато Библията казва, че Бог възпира онези, които обича, това е защото иска да ги поправи и да ги приближи до себе си. Страданието често е последица от пролуки, които позволяват на врага да действа. Врагът е като лъв, който обикаля, търсейки кого да погълне. Петрово пепание. Затова е необходимо бдителност и покаяние. Бог призовава своя народ да се върне при Него и да пази Неговите заповеди, защото Той е любящ Отец, който иска най-доброто за своите деца. Ако преминавате през изпитания, разберете, че Бог е с вас, за да укрепи вашата вяра, не очаква вашата промяна, за да затвори вратите, които врагът използва. Отворете сърцето си, покайте се, живейте според Словото и ще видите делото на Бога. Той иска да ви даде живот в изобилие. Йоан 10:10. Той ви поддържа със своята вечна любов. Молете се така. Господи Исусе, признавам, че отворих врати, за да действа врагът в живота ми и в живота на семейството ми. Покайвам се за всеки грях и всяко неправилно заветче. Прости ми, очисти сърцето ми и помогни ми да живея според Твоето Слово. Затвори всички врати, отворени за врага. Защити дома ми и живота ми с Твоята скъпа кръв. Освободи ме от всяко зло влияние и ме изпълни с Твоя Свети Дух, за да ходя в победа и мир. Приемам Те за мой Господ и Спасител и се доверявам на Твоята благодат и милост. В името на Исус. Амин. Библията учи, че при смъртта тялото се връща в прах, а духът остава жив. Еклесиаст 12:7. Съдбата на духа се определя от вярата и послушанието към Бога. Който е в Христос, отива в рай. Който не е в Христос, отива в ада. Лука 16. Няма сън или загуба на съзнание. Духът остава съзнателен, с спомени и чувства, както в разказа за богаташа и Лазар. Съдбата не се променя след смъртта, защото Евреи 9:27 казва, че съдът идва по-късно. Между смъртта и възкресението спасените почиват в присъствието на Господа, а загубените очакват съда в мъка. При възкресението спасените ще получат нетленни тела и ще живеят вечно с Бога. 1 Коринтияни 15:25-3. Откровение 24:6. Загубените също ще възкръснат за съд и наказание. Откровение 20:15. Вечната съдба на спасените ще бъде новата земя, без болка и смърт. Откровение 20:4. Загубените ще отидат в езерото от огън. Матей 25:4. Откровение 20:19. Демоните са духове нападнали ангели, изгонени от небето. Те не се размножават като хора, но се разпространяват, влияят на хората, развращават умовете и разпространяват лъжи, идеологии и фалшиви религии. Матей 12:4-5. За да бъдете в безопасност след смъртта, трябва да сте в Христос. Йоан 14:6. Трябва да живеете в ежедневно покаяние. 1 Йоан 9. Да имате чисто сърце. Матей 5:8. Да избягвате дела на тъмнината. Ефесяни 5:19. Да бъдете бдителни, мативтали и да останете верни до края. Откровение 2:10. Ако все още не сте предали живота си на Исус, молете се така. Господи Исусе, признавам, че съм грешник и имам нужда от Твоето прошение. Вярвам, че Ти умря на кръста за моите грехове и възкръсна, за да ми дадеш вечен живот. Приемам Те сега за мой Господ и Спасител. Прости ми греховете, очисти сърцето ми и ми помогни да живея за Теб всеки ден. Благодаря, че ме спаси и ще ме пазиш до края. Амин. Смъртта не е краят, а началото на вечността. Всеки човек ще бъде съден според живота си. След смъртта няма втори шанс. Моментът за решение е днес. Обърнете се към Исус, предайте живота си на Него и живейте всеки ден, за да Му угодите. Нека Бог ви благослови и винаги ви пази.